Добре, понеже няколко пъти използвахте думите искрено, честно. Искрено и честно да ви помолим да ни кажете кой е шеф в МВР. Министър на Министерството на вътрешните работи е господин Даниел Митов. Вие казахте, че не е ново, няма ново начало в обучението, обаче политическите опоненти на Даниел Митов твърдят, че господин Пеевски е шеф в МВР. Това са въпроси, на които нито желая, нито имам право да отговарям. Аз не мога да коментирам. А как да приемем подкрепата от Делян Пеевски? Не мога да я коментирам. Обаче, понеже сега да се върнем на колко тези 24 областни директори останаха от времето на Калин Стоянов? Не мога да ви отговоря. То е публично. Важното е, че тези служители, директори на областни дирекции, когато си вършат работата и имат доверието на обществото в областите, които управляват, неморално е към тях да се подходи по същия начин. Излизаха в негова защита, той после стана депутат и водач на листа на Делян Пеевски. Така е. Вие какво работихте по времето на Калин Стоянов? Аз бях заместник-министър, част от неговото управление от април 24-та година. Тоест и вие част от политическия кабинет на заместник-министър, на министъра, който след това от независим професионалист стана депутат от ново начало. Да. И сега Да, може би задайте ми въпроса сега аз какво правя като заместник-министър в Министерството, след като министър Калин Стоянов е станал депутат от... Казахте, че няма ново начало. Ма защо го приемате? Това ново начало, тази абревиатура, тя е самостоятелна за себе си. Аз мога да употребя израза. Вие я ползвахте преди малко. Обаче има ли приемственост между управлението на Калин Стоянов и управлението на Даниел Митов? Между управлението на Калин Стоянов и господин Митов имаше и друг министър. Така да е, само че вие сте заместник-министър в момента. Аз бях и тогава заместник-министър. Значи има или няма приемственост? Има, разбира се. Как работихте с Калин Стоянов? Работихме абсолютно професионално. Как реагирахте тогава, когато той стана кандидат за депутат на Делян Пеевски? Аз нямах нужда от показването на реакция към никой. Това, че продължавам и в 3 правителства да заемам тази длъжност и пост, значи, че моите качества са оценени по достоинство и мисля, че има с какво да допринеса за повишаване на това доверие в обществото. Въпросът е свързан с това ново начало, което политическите опоненти сочат, че съществува в МВР. Очевидно и през политическия кабинет на Даниел Митов и през ръководството на областните дирекции. Какви изводи да си правят хората, когато са същите хора във времето на Калин Стоянов? Когато има необходимост от критика, нека тя тогава да бъде проявена и тогава да се взема някакво отношение. Но когато професионалисти дългогодишни си изпълняват задълженията, мисля, че нямаме право да говорим в тази посока. Тогава, когато вие, полицаите, чест, морал, достоинство са важни думи за вас, когато Калин Стоянов отиде и стана депутат от партията на човек санкциониран за корупция от 2 държави, как се почувствахте? Лично аз ли? Да, по отношение на неговия професионализъм, безпристрастност. Безразлично ме. Корупцията ви е безразлична тема? Не мога да коментирам за корупцията. Това са неща, които нито имам право, нито ме интересува. Когато чувахме политически нападки, че вътрешен министър е свързан с конкретен човек, санкциониран и той се опитваше да го опровергава, след това стана депутат на този човек, това наистина ли ви е безразлично? Абсолютно.